Здравейте, приятели, аз съм Поучител и днес с вас ще покажа как да си направите текст чупак в Minecraft. Да си стеглите и да си го сложите. Сега, например, харесвате си някакъв текст чупак и влизате в някакъв сайт. Например, да напишем текст чупак. Тук е някакъв. И да влезем в някакъв сайт, например той или остай той. Влезете в той. Да знам, изберете някакъв и той, например, сега на тото харесвам с някого, той ми хареса и отивате долу и го изтегляте долу. След като се изтегли, гледайте да е zip, нали да е zip и така да е, и влизате в AppData, е така, процент, AppData процент. Влизате и точка Minecraft. Обикновено се намира най-горе, ако не се намери най-горе, най-долу някъде ще е. Влизате в точка Minecraft. И след това влизате в ето този Recall се пише. Влизате, аз тук имам някакъв на Huawei и го, сега тук това беше, нали, и го прехвърляте към това общото място. Като влезете в Recall това е то сега и влизате в Minecraft от Options, Recall и ето, тук слагате Done. Това няма да го махате дефолт и соло по плей кликате и влизате в някакво нещо. И ето имате си текст чупека. Благодаря, че гледате това видео. Ще се видим в другите видеа. Чао!